Оставаме на темата сигурност, защото мой гост е Йордан Божилов. Той е Софийски форум за сигурност. Добър вечер, добре дошъл. Здравейте. Организирате една конференция утре, посветена на утре и други ден, посветена на проблемите на сигурността. Какво ще представлява конференцията? Дайте да анонсираме и после ще ви питам какви са проблемите. Точно така. Утре в 9:30 е началото на двудневната конференция «Националната сигурност. Актуални въпроси, подходи и решения», която се организира от Българската академия на науките и Софийски форум за сигурност. Конференцията ще бъде открита от президента Плевнелиев и ще участват също така в откриването президентите Стоянов, Желев. Участниците в конференцията ще могат да чуят много мнения и доклади на представители на академичните среди, от институтите на БАН, от различни университети, но също така, и това е специално във втория ден на конференцията, участие ще вземат председателя на ДАНС, заместник министър на вътрешните работи, представители на Министерство на отбраната, представители на Столична община. Така че ние сме се опитали да обхванем един много широк спектър от проблеми по националната сигурност. Конференцията е открита за желаещите, най-вече специалисти и хора, които имат отношение към националната сигурност. Ами, темата с бежанците очевидно поражда дискусии. Кристалина Георгиева говори за връзката между бежанците и България в Шенген. Какви рискове виждате вие? Няма как да избягаме и в конференцията от темата за бежанците, тъй като самата тема поражда доста въпроси, а и ние трябва да си направим и нашите анализи от извършеното досега. Това, което аз лично считам, че въпросът за бежанците по принцип трябва да не се капсулира само в рамките на България и да не се превръща в български въпрос. България трябва много ясно да постави пред Европейския съюз въпроса за първо какво да се прави с тези бежанци, които са на наша територия вече, но и в по-дългосрочен план какво да се прави с тези потоци бежанци, които, както виждаме, идват в България. Те очевидно ще продължават да идват, защото в предишния репортаж ясно се вижда, че войната в Сирия продължава и няма никакви изгледи това да се промени скоро. За съжаление, ситуацията в Сирия наистина е тежка. Има в самата страна изключително голям брой, между 8 и 10 милиона хора, които са напуснали своите домове, а голям е броя на бежанците в други държави, така че може да се очаква, че ще има известно движение. Помогнете да анализираме и да разберем по-добре с бежанците какво се случва. Аз съм разколебан дори в самия аз, защото имам чувство, че нашия подход не е прагматичен, а е крайно емоционален. Значи ние се люшкаме от какви са тия, сега що ги пускаме, населяват градовете и плашат хората. До Гърция затвори границата, нали? Дайте и ние да направим така. Изобщо, какво прави България в момента, според вас? Да, в последно време се чуха различни подходи или предложения за решения. Всяко едно от тези предложения може би има своя резон, но моя апел е, че трябва да има един много по-комплексен подход. Тоест не може само с изграждане примерно на една стена да се прекрати достъпа на бежанци в България. Ако тръгнем да затваряме границата, имате. Ако тръгнем примерно да затварям границата, т.е. трябва да се работи и с бежанците, които са на територията на Турция. Трябва да се работи и с много активно с правителството на Турция. И аз пак казвам, това не трябва да бъде въпрос между България и Турция. Ако има 600 хиляди, нали, това, че 10 хиляди са влезнали у нас, турците... Въпросът е, че голяма част от бежанците влизат чрез използване на организирани престъпни групи, тъй наречените каналджии. И до голяма степен мисля, че турското правителство би могло да се справи с този проблем. Но пак казвам, Европейския съюз... Въпросът е дали има интерес да се справя? Или има интерес да пусне част от бежанците към България? Нашия интерес е да няма такъв наплив на бежанци. Това е абсолютно ясно. И ние в една дискусия, в едни двустранни, а както казвам, и многостранни отношения Европейския съюз Турция, трябва да го решаваме. Добре, кой според вас носи отговорност за това, че има такива жестоки битови проблеми и неуредици? Значи, те са държани в някакви скотски условия, нали? Капат фекални тръби по земята и така. Вижте, наистина проблема с бежанците, той като че ли се появи изведнъж с тази острота при нас. А защо се случи толкова изведнъж?
По всяка вероятност няколко са причините. Самия поток на бежанци сирийски към европейските страни се увеличава, а от друга страна явно и затварянето на гръцко-турската граница, през която минаваха голям част от бежанците, също способства за това те да се насочат към България. Но според анализите, с които разполагаме, по-голямата част от тях биха желали да се насочат към страни от Европейския съюз. Тоест България само да бъде транзитна част. За това ли се бърза толкова създаването на статут на бежанец? Защото този статут ще позволи по-нататъчно движение на тези хора. Ние се опитваме сякаш да се отървем бързо от тях. Това е един много интересен въпрос, който поставяте, и той може би трябва да бъде поставен на друго ниво. Защо трябва да се дава при такива бързи срокове статут на бежанец, което дава на хората сериозни правомощия, включително и на придвижване? И това са рисковете за сигурността, това, всъщност, че с тези сирийци влизат и други хора. Точно това е един те наречен асоцииран риск към проблема с бежанците, защото знаем, че в Сирия действат много терористични групировки, включително и Ал-Кайда много силно е представена там. И би трябвало да има едно доста по-сериозно, задълбочено проучване на всичките, които влизат. Така или иначе... Влизат и хора от Северна Африка, вероятно. Голяма част от хората, които се представят за бежанци... Те нямат документи, ние как може да разберем кой какъв. Точно така е. И за това въпросът с проучването е изключително важен. Ние трябва да установим изключително добра координация с други служби, за да могат да се проучат тези хора. Очевидно това ще седи като проблем дълго време за напред. Аз не виждам как ще се реши бързо. Да кажем няколко думи за други проблеми пред сигурността. Това, което това ние ли ще е най-основното към днешна дата? Вижте, сигурността винаги е конкретна. Нали? Има конкретни измерения. Днес се появи този въпрос. Допреди 2 години го нямаше. Утре ще се появи, може би, някакъв друг проблем пред сигурността. Но ние искаме... Проблемите за сигурността седат по един по, как да кажем, остър начин пред нас, откакто беше взривен израелски автобус в Бургас. Така е. Така е. Ние за това искаме да има много добра дискусия, да има много добра координация, да има изграден постоянно действащ орган, който да прави дългосрочни перспективни анализи, така че да взимаме предварително решение, нали, превантивни мерки, вместо да търсиме как да действаме след като събитието е станало. Но ние ще обсъждаме и такива въпроси, като дезинтеграцията на българското общество, демографската криза. Това са проблеми пред сигурността, които са потенциални, които са дългосрочни, но те след известно време могат да се окажат изключително тежки за нашата държава и общество. Демографската криза как ще я преборим? Експертите по сигурността какво казват? Нека да не коментирам това, което специалистите утре ще изнесат като доклади. Много интересна конференция. Надявам се всичките, които имат интерес от сигурността, да участват активно с дискусия. Ще има наш екип там. Предполагам, че ще бъде интересно. И аз се надявам, че наистина това ще бъде едно голямо, интересно събитие. А какво точно прави Софийския форум сигурност, който вие представлявате? Софийския форум за сигурност, неговата цел е точно да организира дискусии, да се опитва да постигне един консенсус. И основните форми на дейността на Софийския форум са именно конференции, дискусионни маси и едно ново направление, което вече 2 години се развива. Това е стимулиране на студенти да пишат по въпроси на национална сигурност. Тази година сме дали задача да напишат есе какви са проблемите пред управлението на България. Най-добрите есета ще бъдат съответно представени широко, ще бъдат наградени. Така че студентите са добре дошли да участват в Софийския форум за сигурност. И добре, пожелавам ви успех тогава. Ще следим темата и ще се виждаме и за напред, предполагам. Всичко добро. Благодаря на вас. Продължаваме с следващи теми в предаването. Какво се случва на политическата сцена в Германия?